Павел Гатев от Продължаваме промяната отново ще оглави районната избирателна комисия в Кърджали. Това стана ясно на свиканите от областния управител консултации за съставяне на РИК. Партиите и коалициите бързо постигнаха съгласие с заместник-председатели. Бяха избрани Петър Захариев от ГЕРБ СДС и Величка Георгиева от БСП. Секретар е Беркан Бързат от Движението за права и свободи. Общият брой на членовете е 13. Областният управител е изпратил така избрания състав в Централната избирателна комисия.